Ето го и първия съдийски сигнал на двубоя. Аз съм Георги Ников и пожелавам приятни минути. Тенври Боте Враца към момента заема вече не 11-та, а 12-та позиция в временното класиране. 28 точки. Минира с него съотборник, не се справи. И шанс за контратака на Спартак Варна. Красимир Костов излиза доста неразчетен от Денис Баланюк с топката. Пас към Лирой Микелс. Добре пропуска към Румен Руменов. Какво ще избере Руменов? Шут на Руменов 1-0 за Спартак Варна. Прекрасно начало за соколите. Румен Руменов открива резултата след само 8 минути игра, а тази контратака бе проведена наистина по перфектен начин. Боте Враца, доста подобна грешка допусна той в срещата срещу Локомотив София. Тогава след това извърши и нарушение, при което последва дуспа. Този път Красимир Костов реши да се върне към своята врата. Неговите съотборници обаче бяха доста закъснели, очевидно неочакващи такъв подарък от страна на своя капитан. След това прекрасно проведена контратака, отлични действия на Румен Руменов. Много класа имаше в изпълнението на десетката на Клели Сербер. Могат ли домакините моментално да отговорят на това предизвикателство? Бен Карамоко се намесива на първо време. В дните преди двобоя се е разболял, така че единствено Тодор Киселичко в помощ на Димитър Димитров за днешната среща. Отново, можем да кажем, традиционно по-активен при даването на указания на своите играчи. Димитър Димитров обича доста по-спокойно да проследява двобоя. Седнал на резервната скамейка, тежък сблъсък във въздуха между Кавдански и Баланюк. Играта продължава Чавдар Ивайлов. Генов. Брайан Мендоса, пространство пред Даниел Генов. Прекрасни действия от страна Даниел Генов. Ивайло Климентов се оказа на земята след финтовете на Генов. Продължението на атаката обаче не е добро. Спартак с шанс на свой ред да организира акция. Климентов сбърка, Чавдар Ивайлов му отне. Отново Даниел Генов. Пита се да намери пролука за изстрел на стадион Христо Ботев. До тук обаче старта на плейофите не е особено успешен, тъй като след половината от първата част домакините губят с 1-0 от Спартак Варна. Комуникираха по най-добрия начин. Отново владението е за домакините. Отново обаче разиграването става на по-ниска скорост. Това не носи съответно изненада, не носи острота. Георгиев. Чу Цветанов обаче успя да отнеме в тази ситуация. Марко Мажуга обаче с лош контрол тогава, когато трябваше просто да си спре топката. Страхотни предпоставки за контра за гостите от Спартак. Баланюк, какво ще бъде неговото продължение? Пас към Руменов. Добър финт на Руменов. Удар на Румен Руменов. Топката минава много близо до левия страничен стълб на Красимир Костов. Втора ситуация, при която гостите затрудних Антонио Георгиев. Ферарсо. Мендоса. Отново Чавдар Ивайлов. Сербер. Пас на контратака. Иван Йорданов с топката. Много скоро си от него. Пас към Лирой Микелс. Добре ли Лирой Микелс вижда Румен Руменов? Шут на Румен Руменов. Този път спасяване от страна на Красимир Костов. Трети случай, при който и по идентичен начин удара на Руменов бе неточен. Веднъж неговото изпълнение срещна добрата намеса на Красимир Костов. По максимално прост начин, по максимално бърз начин комбинират помежду си играчите на бе много близо до това да се озове сам срещу вратаря. Отново Клери Сербер с топката, финтове и центриране. Александър Цветков добре пласиран, успява да изчисти. Черно море до последно не бе ясно дали ще може да участва. В крайна сметка с наколенка
изкара двубоя с моряците. Иван Дичевски отгоре на всичкото пък е с контузия и няма как да борба в средата на терена. Този път не е извършено нарушение. Румен Руменов отново действа по превъзходен начин. Елиминира трима играчи в зелено с едно отиграване. Виктор Митев отляво. Пас към Лирой Микелс. Пас към Сербер. Сербер действа добре този път, преодолява двама съперници. Изстрел на Клери Сербер, първи точен удар за Боте Враца. В добавеното време Клери Сербер с добри действия от фланга успя да намери място за изстрел. Отправи го по не лош начин. Кристиано Фигередо обаче спаси без особени затруднения. Тук слагаме край на първите 45 минути и след едно много добро полувреме гостите от Спартак Варна водят съвсем заслужено на домакините от Ботеврат с 1-0. Румен Руменов бе автор на гола в 8-та минута, възползвайки се. Отново ще ви припомня кои са 22-мата на терена. За Ботеврат са на вратата Красимир Костов, в защита Диего Ферересо. По-младите като възраст, но вече набирайки сериозен опит. И имайки своите достоинства Христо Янев и Даниел Моралес. Сега обаче шанс за домакините. Прекрасна възможност. Марко Мажуга очевидно е събуден през втората част. Очевидно ще действа по много по-различен начин. Доста скорост в тази атака. Марко Мажуга останал на прекрасна позиция. Не успя да намери очертанията на вратата. Изпрати топката на главата на Клери Сербер. Бен Карамоко отново към Александър Цветков. Руменов пита да подаде на Виктор Митев. Той обаче се бе включил в предни позиции. Отново Чавдар Ивайлов. Технични действия от страна Чавдар Ивайлов. Брайан Мендоса с пространство. Пас към Клери Сербер. Той още по-наляво към Момчил Цветанов. Подаване на Момчил Цветанов в наказателното поле. Добра позиция бе заел обаче Роберто Хименес. Ферарсо. Бе му отнета топката от Денис Баланюк и нов шанс за контратака на Спартак. Може би първи в второто полувреме. Лирой Микел с огромно пространство пред себе си. Шут на Лирой Микел с топката обаче. Преминава в страни, а в крайна сметка е имало и намеса от страна на... Успява Красимир Костов да улови тази топка и да сложи началото на контратака в зелено. Доста по-динамични минути в началото на втората част. Марко Мажуга с технични действия. Пас към Клери Сербер. Технично Клери Сербер върна топката към Мажуга, без обаче въобще да погледне, че неговия съотборник бе блокиран и се озова на тревата. Руменов пък на свой ред организира контра за Спартак. Виктор Митев. Сербер. Добро подаване на Клери Сербер към Даниел Генов. Прекрасно спиране на топката от страна на Генов. След това обаче удара е неточен. Ситуация да овладее това дълго и трудно подаване. Прекрасен контрол от Даниел Генов. Тогава обаче, когато трябваше просто да намери очертанията на вратата на Кристиано Фегередо, не се справи деветката на Ботев. Грешка обаче на Меси. Иван Йорданов с добро подаване към Денис Баланюк. Изключително сам е Лирой Микелс. Не успя обаче за сега Баланюк да комбинира с него. Центрирането е изчистено в сетния миг. Спартак с пробив. Пас към Баланюк. Отново Денис Баланюк с топката. Подкрепена е тази атака и от Ивейро Меш. Шут на Денис Баланюк. И отново огромно пространство пред Ивайло Климентов в тази ситуация. Разделен на две тима на Боте Враца. Защитници и нападатели в тази ситуация успяха обаче бързо да се смяна с дефанзивен оттенък. Така бихме могли да се изразим, да видим къде по терена ще застане Александър Белусов. Клери Сербер и Марко Мажуга ще бъдат двамата, които ще напуснат терена. Мирослав Маринов и Жан-Пьер Дасилва на техните места и двамата с доста сериозна скорост в своите крака.
предвид добре групираната защита в бяло и синьо, обаче не е особено сигурно дали ще имат възможност да ни я покажат. Белусов. Топката достига до Румен Руменов. Центриране на Румен Руменов. Топката дали не премина гол линията в тази ситуация. Повторение имаше ли рикошет или... Просто такова бе изпълнението. Нямаше рикошет, но няма как и тази топка да е преминала гол линия. Куриозен гол, тъй като съм почти убеден, че намерението на Румен Руменов не бе да шутира в тази ситуация. Много любопитно. Продължават и през втората част гостите да бъдат опасни. Продължават всичко по-интересно в предни позиции да се случва благодарение на Румен Руменов. Сериозен кандидат за играч на двубой до тук. Сега отново добро подаване от негова страна към Иван Йорданов. Центриране Иван Йорданов. Крайна сметка аут удар от вратата. Добре бе блокиран Баланюк от Меси. Служава той своето място и това да играе по-често. Жан-Пьер да Силва не е фаулиран в тази ситуация. Отново добри действия в защита на Соколите. Иван Йорданов. Особено в тима на гостите. Пак споменавайки късата резервна скамейка. И доста сериозното себераздаване до тук в матча. И мога да доведе до по-малко физически ресурс в края на двобоя. Все пак Белусов имаше шанс да атакува за Спартак. Доста лошо си поведе топката. Диего Ферарезо си припомня дните и годините, в които действаше като десен защитник и се включи в предни позиции. Отново Жан-Пьер да Силва с технични действия продължава да владее топката, само че е докоснал с лявата си ръка при ситуацията. Успяха да отнемат Спартак топката. И прекрасни действия от страна на Виктор Митев. Страхотен пробив от капитана на гостите. Румен Руменов е фаулиран или не, не е фаулиран. Такъв бе знака на Владимир Вълков. Един от първите моменти, в които при малко по-разредена защита в бяло и синьо ще атакуват. Това подаване към Даниел Генов е добро. Финт на Даниел Генов и Дуспа. Прекрасно отиграна ситуация. Не, няма Дуспа. Моля да ме извините, уважаеми дами и господа, първоначално. Нека видим и ние на повторение. Действието със сигурност е в наказателното поле. Има ли контакт е въпроса. Със сигурност Александър Цветков, поне според мен, не играе с топката. Всеки би могъл да разтълкува ситуацията по свой собствен. Докосва левия на Даниел Генов, което пък е причина за падането от страна на деветката на Боте Враца. Ето го и отсъждането. Както се казва, грешката е вярна. Първоначално ми се стори, че Владимир Вълков отсъди Дуспа е с... Даниел Генов срещу Кристиано Фигейредо. Удар на Генов, спасяване на Кристиано Фигейредо. Изключително важна намеса за стража на Спартак Варна. Кристиано Фигейредо. Ах, тук ми се струва, че вратаря на Спартак направи крачка малко по-рано преди изпълнението на Генов. Още един ключов и важен момент, който трябва да бъде преразгледан. Иначе изпълнението на деветката на Боте Враца не бе достатъчно добро. Антонио Георгиев. Добро подаване на Антонио Георгиев. Отново на мес на Фигейредо. Шут след това на Момчил Цветанов. Топката е изчистена от голината. Нова инфарктна ситуация пред вратата на гостите. Даниел Генов ще може да центрира. Меси бият Томусока, Мартин Кавдански, Антонио Георгиев в наказателното поле. Ниско центриране. Удар след това на Мирослав Маринов. Право в ръцете на Кристиано Фигейредо. Колкото повече двубоя върви към своя край, толкова повече ситуации виждаме пред вратата на гостите. Ще достигне ли времето обаче за тима на Даниел Моралес да постигне поне изравнително попадение. Даниел Генов е един от двамата, които напускат терена.
Диого Барбоса с номер 18 се появява. Другия, който излиза, е Чавдар Ивайлов. На негово място Красимир Тодоров. Пас към Меси. Питват с постепенни действия да превземат поле. Шанс за Красимир Тодоров и резултатът е изравнен. Това, което Даниел Генов не успя да направи, влезлият на негово място играч с номер 16, Красимир Тодоров, струва ми се, направи по най-добрия начин минута преди края на срещата. Тодоров се възползва по прекрасен начин от центрирането от ляво. Диего Ферарезо, струва ми се, реши този път да не центрира високо, а да го направи ниско по земя. Това пък свари защитата на Соколите неподготвена. Красимир Тодоров бе изключително непокрит и с много техничен удар с десния крак изравнява резултата 1-1. Виктор Митев ще бъде заменен от Нейтан Олда. Пореден двубой, в който драмата бе на лице тогава, когато Спартак играе, особено през пролетния дял на първенството. Струва ми се, това е ключовата дума. 4 минути ще бъде минималното добавено време. А Нейтан Олдър замени Виктор Митев. Да видим двубоя дали може да ни предложи още по-интересни събития до края. Иван Йорданов ще има възможност да центрира топката в наказателното поле след извършеното нарушение. Този път картинката се смени и всички играчи на Спартак се насочват към наказателното поле на своите домакини. Меси се справи добре. Жан-Пьер да Силва отново комбинира с Меси. Огромно пространство за контратака в зелено. Красимир Тодоров какво ще реши в този момент? Продължава да задържа топката Красимир Тодоров. Естромис ще се забави малко, след това пробва изстрел, който преминава в страни. Иван Йорданов. Ферарезо. Много грешка от страна на Румен Руменов. Шанс за изстрел, ето го и него. Спасяване от страна на Кристиано Фигейредо. Диого Барбоса отправи доста коварен удар. Справи се обаче стража на Спартак. Тук ставаме свидетели на последния съдийски сигнал в днешната среща. Почти всички играчи в бяло и синьо са на тревата в момента. Знаят те колко близо бяха до тази скъпоценна победа, до тези скъпоцени три точки. Димитър Димитров, за кой път след двубой на неговия тим го виждаме.